И здравейте всички! Днес сме с трети епизод на Майнкрафт! Да започваме. Пъп, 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 пъп. Така. Ето я. Нашата къщурка. И да започваме да играем. Така трябва ни дърво. Дървесно дърво. От дървото, което отсяках сега. Това е най-естественото дърво. По-естественото е едното, което настъпа. Така. Ако имаше автомати, тук Минекрафтчето са правиха от айрън. Да видят зомбитата, по чии строежи ще се катерят. Ще свалям като уния балони на панаира. Ги цепиш, ще дадат награди. Ау, да. Супер! Супер! Най-после няма дъжд! Ей, това заслужава скриншот. Джъмп плюс. Бас, той да не ми басейн. Така. Единайсет дървета, слабо. Отивам за камък. Ще си опека айрана, който намерихме в първия епизод. И всичко ще е тип-топ, тип-топ и тип-топ. Тарам. Какво ще кажа, тук да ни мината? Да цепим в тази планина. Въпреки, че ме мързи да цепя в планини. Така, 14 дървета става. Бягай! Ес! Уфса! Айде, взимам меч и да започваме клането. Масово клане на овце. И на крави. Айде. Да не ви обиждам и вас ще кажа. Къде бягаш, бе? Къде бягаш, бе? Ти от мен ли смееш да бягаш, бе? Бягаш ми. Вау! Не! Гачовцата. Къде ма докара? Добре, че сега ще се регенерирам. Лошото е, че нямам с какво се изкача догоре. Трябва да си пробивам пътя с кирката. О, не! Аз имам много по-добра идея. И тя включва много стълба. Yes! Супер! Радвам се, че се направих резервен стак с стълби, ако стане нещо такова. Може мината пък да ни е тука. Хоп. Абе, я остави тая мина огромна. Ще разнищваме мистериите и по-късно. Вие пак тук ако правите сега. Трябва да си пестя много стълбата. Защото ако стане нещо подобно, да си имам аз, знам такива работи как се правят. Ти на мен не се опирай. Така. Да продължаваме с строежа на нашата къщичка. На нашата къстицка. Айде сега, къде да го турнем той тук? Тук са го турнем той. Той ще го сложим и тук и почваме да печем. Ама с какво? Как не се сетих пътя? Не, ще го опечем с нещо. С дърветата. Слагаме го колкото се може да пече. Нямам айран. Не. Първо айран ще печем.
А тук какво да сложим? Всичките тия 3 айрон ще се опикат лесно. Батерията падна, разбираш ли? Спокойно. Абракадабра, казам. Така. Се качим. Какво сложих пак и аз пред тебе си, разбираш ли, бе? Абе, какво спречиш ти на мен да се кача горе? Ти на мен ли ще пречиш дърво? Айде, бък. Бък. Бъкс Бъни. О, Бъкс Бъни, Бъкс Бъни, Бъкс Бъни, Бъкс Бъни. Няма дърво, брат, че в криза сме. Така. Мисля, че стаки 4 ще стигнат. Хоп. Хоп. Това нещо боли, разбираш ли. Хоп. Джъмп. Ето. Уау, за малко се прибия долу. Ето тук можем. Значи можем само 3 купчета напред. Абе, какви сте тия тъпи промени сложили в Майнкрафта, бе? Предях, аз моих, тъй на 50 купчета напред да си слагал. Къща от 5 метра стоях, тия сега ми се правят с 5 сантиметра. Ще видите. Даже и 3 май мога да сложа. Ама както и да е. Аз ще ги оправя някой път. Почти е готов пода тук. Нека... кол намерих, разбира! Кол! Кол. Още само 3. 1, 2, 3, 4. Ти къде се криш? Почти е готов. Слизаме долу да видим какво стана с айра, на който сложихме да се печем. Опекал се! Да вървим за дърво. Ти! Да, ти! Искаш да станеш опърлена овца? Ще помогна. Yes. Добре. Така. Мисля, че ще успеем да направим дърво и поне да направим едното крило на къщата, да го завършим вече. Покрила ми омръзна да ми вали на главата. Ставам още по-тъп от обикновеното. Така. Да, виждам кол. Само да вземем тук тия работи. Тук е тия работи. Не трябва, защото... Опс. Джъмп! Дъмп. Аз съм малко болен и зато и чувате така малко гласа ми го чувате и тук и така ми го чувате и гласа. Кол ми трябва. Кол! Аз съм на 4-то ниво. Срам и позора за мен.
Чувам скелет. Ние да не би да се изгубихме. Разбира се. Откъде ма стреля? Какво има много? Пясък има много. Него ще използвам. Първо да ям... Не! Къде си, бе? Извинете, но ще трябва да си изключа чудовищата. Съжалявам много, но с този скелет няма никъде да стигнем. Тук само ми пречи. Где се качихме ние? Точно там, откъдето бяхме дошли. Ето го кола. Изхода би трябвало да е ето там. Yes! Да! Вижте какви мъки само за един кол. Ви представяте ли си това колко е гадно? Оле, бошке. Къде мисия? Да. То пък трябваше да тако. Да се върна по водата. Няма да излизам от водата. Хайде, почти стигнах. Още малко балончета ми остават. Няма да падна. Yes! Аз съм the best. Басито и нещо, човек. Аз не мога да... 21. Виж, само за това трябваше да правим всичко това. Опс. Шатур на 2. Като са такова, всъщност аз имам дърво доста. Сега ще направим торч. Четирси торч. Ще го слоем за сега. Тук съм имал кол. Бай! И аз къде се ровичках да хоря за кол? Ей, там в мината, дед шак се убия. Къвто съм аз. Значи станах на 5 левел. И какво? 5 левел. Какво ще ми донесе то 5 левел? Добре, хора. Това беше за днес. Ако ви харесало клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте. До скоро!